новите водачи, доколко това ще реши проблема и какви са истинските оръжия срещу смъртта на пътя, предстои разговор с изпълнителния директор на Асоциацията за квалификация на автомобилистите, Красимир Георгиев. Здравейте! Здравейте! Нови шофьори, за да наричаме млади, защото може и да не са млади, да не карат през нощта. Правилно или не? Съвсем правилно е за наименованието на така наречените нови шофьори. И до тук? И до тук. И до тук нататък започва популизма. Защо? Защото това е една мярка, която не изисква нищо. Тя не изисква никакви ангажименти. Разбирате ли, вписваме го там, поредната поправка на този нищо не е останало от него закон, от такива поправки. И смятаме, че сме си свършили работата. Там, обаче, ще където е необходимо... Това не, това няма да помогне. Определено направо ви казвам. Няма да помогне. Това мисля, че най-вероятно ще бъде атакувано и в Конституционния съд, защото се нарушават естествени, нормални човешки права и потребности. Защото представете си, че вие работите като доставчик на храна. Защо да не работите? И какво ще доставяте до 10 часа? След 10 часа няма да доставяте. В рамките на една година. И какво от това? Вие изкарвате шофьорски курс и съответно с цел да си намерите работа и да работите и да преживявате. Хипотетично. Аз така, на 17 години мога да работя като доставчик на храна. Позволява го закона. Кога, обаче, кога, обаче до 10 часа. С какво ще работите до 17 часа? С мотоциклет? Примерно. Примерно, но зимата все пак в България има зима. Да, добре. Първо, след това, да не дава Господ, близък на новия водач му се налага спешно да бъде закаран в болница или да получи медицинска помощ, няма да го закараме, защото е 10:05. Това си ните... Или работите тук в телевизията до 11 и ще дойдете с автомобила, сега ще се приберете с такси, така ли? Сега две тези се чуха. Едната е близка до вашата, тя е на Има такъв народ. Те казват, за да станеш шофьор, абсолютно логично, трябва да караш. Ако не караш, няма да станеш шофьор. Абсолютно е правилно. Обаче какво казва Настимир Ананиев? 22% от тежките катастрофи с млади шофьори се случват точно между 10 и 6. Така, а останалите? 78% какво се случва? Се случват през останалото време, но 22% в, този период. Тази статистика, аз винаги съм казвал, че е стъкмистика. Когато искаме да прокараме едно популистско решение, ние го обличаме с стъкмистика. Защо господин Ананиев, който аз много го уважавам, не направи така, че да се променят в закона неща, които коренно да подобрят качеството на обучението и изпита за новите водачи? Ами, например, ще ви кажа, тази сфера остана единствената, която е в някъде в 70-те години. Ето, вчера видях, че и медицинските бележки на учениците се електронизират. Само обучението на бъдещите водачи не се пипа да се електронизира и всичко е на хартия, която хартия може да си я късаме, да си я пишеме, да си я късаме, да си я пишеме колкото си искаме. Оттам идва лошото качество на обучението понякога. Аз не казвам, че няма съвестни колеги, които да обучават съвестно, но те все повече намаляват. Искам да ви кажа, че и малкото мохикани, които останаха като радетели за качествено обучение, влизат в армията на сивия сектор и на шанаджи. Защо се случва така при положение, че... Защото държавата... Много по-строги станаха изискванията, законите, как така станават повече шанаджи? Защото българина иска да се записва за книжка. Той идва да се запише за книжка. Не за шофьорски курс да се научи, а за книжка. А книжката не прави шофьора, както... Естествено. Е ония стара. За мен винаги е предпочитание един... Можеш и знаеш водач, но без книжка, отколкото един не можеш и не знаеш, но с книжка. Ние разговаряхме с господин Ананиев, разговаряхме с него и други колеги. Ето, има един проблем, който трябваше да се промени и те обещаха. И те обещаха, но ще засегнат интереса, ще засегнат това на една прислойка, кой мога проблем да кажа. Ами, например, никъде в света, ама никъде в света няма изискване за да карате шофьорски курс да имате диплома. За 10-ти клас.
Добре, да е за четвърти клас, разбирам. Защото какво е необходимо за един шофьорски курс? А тук има образователен курс? О, разбира се. Това съм го послушал. За шофьорски курс се кандидатства както за висше образование. Да. Това е. И какво е необходимо за да карате шофьорски курс? Необходимо е да може да четете и да пишете. Нормално е да е така. За да прочетеш табелите, най-малкото, да се ориентираш къде в се намира. В кой клас се научаваме да четем и да пишем? Да. Само че за да не изпуснат делегирания бюджет професионалните гимназии, ние въведохме 10-ти клас. И аз, повярвайте ми, съм убеден, че ще въведем изискване и за висше образование. И тогава какво се случва? Това ще върви направо с професионална книжка. Сигурно и за космонавт нещо в този ред. Така. И какво се случва? Случва се, че много деца, които по една или друга причина, защото София не е България, по една или друга причина тези деца помагат в бизнес на родителите си, помагат на село в тежкия селскостопански труд, не са завършили 10-ти клас. Но четат, пишат всичко. Няма проблем. Справят се. И тези деца ние няма ние ще ги решиме да от правото да карат шофьорски курс. Но ако отиде в Гърция същото дете да си изкара шофьорска книжка, да си научи да си вземе шофьорска книжка, идва в България, дава я в КАТ и му дават българска без да му искат. Добре, дайте да минем по някои от другите промени, защото ще кажа тая реплика, ни притиска времето. Окей. 120 коня трябва да е максимално мощната кола, която да управлява нов водач. Тук съгласен ли сте? А на каква база определиха тези 120 коня? Всяка граница казва, да защо да не е 120. Защо да не са 110 или 118 или 120? Така са преценили. Мощна кола. Кой го прецени? Преценили са, че 120 коня е мощна. Между другото, моята е 110 и също е мощна. Така, а това жестоко происшествие, което стана на Сливница, знаят ли тези депутати, че стана с кола, която е много под 120 коня? Да. Дали го знаят? Като не го знаят, им го казвам. Не е млад шофьора там. Така, всичко... Той си е от 15 години шофьор. Напил се още след получаването на книжката за първи път. Му е писан акт, така че той там не е млад шофьор. Така, и как ще определиме? Контролният орган как ще определи, когато срещу него наближава кола, че това е нов водач и колата не му е 120, а е 130. Добре, разбрах ви. София е опасана от камери в момента, нали така? Да. Обаче само малка част от тях се използват от КАТ. Това трябва ли да се промени? Ето това вече дали е някаква мярка, смислена срещу смъртта на пътя. Ето тук вече мисля, че имаме някакви допирни точки. Да, трябва да се промени. Защото общината, държавата, това са едни институции, които трябва да бъдат в служба на обществото. В служба на обществения интерес. А по-голям обществен интерес от това хората да са живи и здрави и да няма почерни семейства, няма. Така че тук напълно съм съгласен с тази разлика, че отново го превръщаме в бизнес. Виждате ли, КАТ ще ползва общинските камери, но за това пък ще превежда 70% от събраните глоби в общината. Uh-huh. Че общината защо не си събере глобите от стотиците хиляди неправилно паркирани автомобили и да напълни бюджет и да прелива от пари? Напротив, точиме бюджета, за да слагаме колчета, противотанкови прегради. Въпросът е това дали ще ни промени чипа. За трудно. Чипа си говорихме преди малко. Когато ти караш, и изобщо има ли такава система, която веднага да ме засече, ако мина на червено? Или, примерно, с 5 км, ако съм отгоре по шипка, или всъщност, знаете ли къде? На 4-ти км там, колелото, където и като тръгне човек посока с Латина, има знак 30 км. Един шофьор не съм видял да го спази този знак. Е там, ако се сложи камера и карам с 32, ще се науча ли следващия път да карам с 28? Ами ще се научите най-вероятно, но преди да се сложи камерата, трябва наистина хора, които разбират тази материя, да определят дали трябва да бъде 30. Да, има на много места, където наистина трябва да бъде 30. Но аз пътувам много и искам да ви кажа, особено извън населено място, хубав, прав участък, видимост невероятна и сме сложили 40. И точно там, на тази хранилка, са контролните органи. Иначе ги няма. Но те са там. И тогава този водач казва майната му на тези знаци, с извинение, че сме студиото. А тези знаци са неадекватни. Това са девалвирали знаци. И така, в тази категория, той слага и истинските знаци, които не са девалвирали. Викаха ли ви, последен въпрос, викаха ли ви в парламента, обсъждахте ли като експерт с народните представители? Да. Вашето мнение? Сега, преди първо четене. Поканиха ни. Там се чуха много различни мнения. Там се прогласува на транспортна комисия на първо четене някои неща.
други неща бяха отхвърлени. Сега виждам, че нищо, че са отхвърлени отново. Минаха на първо четене на гласуване в парламент. Съжалявам за което, но аз ако ми позволите само едно изречение. Формулата е ясна, но тези, които не разбират тая материя, поне да ни слушат. Изключително високо качество на обучение, плюс много тежък изпит и жесток контрол на пътя. Ето това ще промени чипа на България. Добре, благодаря ви. Между първо и второ четене има време, така че народните представители, може би част от тях са чули този разговор, могат да поканят отново експертите и да обсъдят нещата и да се вземат най-правилните решения. Останете с твоя ден.